Здравейте хора, аз съм Алис БГ и тук ще оцеляваме с The Snake и Hacker БГ. Преди това бях започнал да снимам, но ми прекъсна снимането и сега почвам наново. Да, извинявам се, събрах тук малко неща. Почти бях умрял от глад, буквално. Къде? Добре, там виждам още овце. О, да, ще си направя легло, защото събрах вълна. Те не знам дали имат, но ще им напиша да си направят, ако нямат. Да си направим леглото. Ще им напиша да си направят легло. Така. Защото да може да спим. Опа, тази пържола не беше моя. Ще ми я върна. Да, както видяхте, имаше кратка пауза, защото малко ми звънна и се налагаше да дигна. Извинявам се за което. Но просто трябваше да дигна. Нямаше как. Крипър. Добре. Той ще оправи, може би. Тук това път. What the fuck? Как успя да... не. Как гръмна крипъра? Добре. Така. Дървета. Добре, тук има дървета. Овца. Аз па овца. Крава. Не на какво? Апа, не тук. Играем на... не знам на кой играем. Ама би трябва да сме на... Може би хард. Съм така бързо го сняла. Но не знам. Аз съм за дърво. Добре, значи и Хакера БГ и The Snake ще отиват за дърво, а аз ще търся храна. Добре. Аз не виждам повече животни. Но това е бебе крава. Те не дропват никакви пържоли. Добре, това е притеснително. Няма животни. Нов байом. What? Шугаркейн. Ще го взема. Няма животни. Това е гадно. Да, както виждате, имам 6 айрон, които в момента след малко ще ги направя на кирка. Или пък на меч, не знам. Да, няма да ви пазвам клипа. Да, звънях ми по скайп. Един мой приятел ми звънеше по скайп. Защо по дяволите няма пържоли? Вече ми... Зайк, ама си мога... овца, добре. Добре. Къде са те? Къде са? Не ми казай, че ги изгубих. Къде са?
Добре, ще убия тази овца и тръгвам да ги търся. Умри бе, умри бе. Къде са? What? What, някой да не е лефнал. Добре. Добре, всички сме... виждам ги, добре. Свърши ми спринтане. Къде е печката? What? Ей. Две бучета. What? Трябва. Печка. Къде е печката? Не е честно, къде е печката? Ще умра. Къде е печката? Чай да им пишем. Къде е печката? Ей, тук е. Благодаря. Ако? What the fuck? Трябва кол. Трябва. Едно бучи съм. Ще тука с дърво. Ще изпеча кирката. Не, помощ! Помощ! Трябва да ям. Добре, имам тук още. Трябва да ям. Супер, тук има още. Та ще пазя за спесен случай, защото имаме малко храна. Добре, те парат къщата. Явно аз ще се бия с мобовете. Тоест ще предпазвам къщата. Добре, там виждам зомби вилиджър. И един крипър. Няма го закачам. Защото не ми се занимава с него. Все пак. Просто ще го убия. Мъртъв. Не, fuck you. Ще взема тия блокчета. Скелет, мразя ги тя. Мразя ги тя скелетони. Крава. Факю, скелетон. С него напада скелетон. Ще помогна. Помагам! Ела ми тук е. Факю, не! Не, факю! Факю, не! Ще ме убият. Ще ме убият, факю! Факю, не! Не, човек! Зомби влизай! Макса от мене, Макса! Едно сърчице. Бързо! Затапвайте тука! Ще умра! Не! Ще умра! Добре, няма ли да направя някаква врата? Направете врата, направете! Бърз! Врата! Добре, спасен съм. Аз имам легло. Хакера, няма ли си легло?
What? Не мога да стана от леглото. What? Какво подявалите? Не мога да стана от леглото. Ох, добре. Добре, че ми помогна. Ох, защото щях се бъгна. То не щях, ми се събъгна. Отивам за вълна. Няма нищо. Храна да си имам. Няма ли храна? Аз имам за колко. О, ендермен. Вот има експи. Вот ендермен. Вот ендермен. Не искам да се занимавам с него. Къде беше една мина в кола? За колко мен се върти експи? Вот, доста странно. Явно ще влизам тук. Защото просто ми трябва кол. Няма как. Без кол съм мъртъв. Не. Без крипъри мразя ги. Явно няма да влизам в тази мина, а в друга. Къде беше оная? Факю, нещо ма бие! Помогнете! Какво ма биеше, бе? Какво ма биеше така на... Така, бе. Не виждам кому има бил така. Къде е? Ей! What? Някой... Къде е ендърмена? Fuck you! Затваряй! Fuck you! Ендърмен! Ядосал съм ендърмен! Умри, бе! Умри, бе, долна гад, умри! Как ти умираш, бе? Умри, бе! Fuck you! Какво стана? What? Ще паза малко клипа. То няма колко пазвам. Това ще е за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, коментирайте, абонирайте за канала ми и харесайте клипа. Ще видим в другия клип. Чао!